Болки в корема. Кога да реагираш? Болката в корема е често срещан проблем, но не винаги е безобидна. Ето как да я разпознаеш. Остра, пронизваща болка идва внезапно и е много силна. Може да е апендицит, жлъчна криза или друг спешен случай. Потърси помощ веднага. Другата тъпа, постоянна болка, по-поносима, но продължителна. Често е знак за гастрит, възпаление или проблеми с черния дроб. Периодичната болка идва и отминава. Може да е свързана с хранене, газове, непоносимост или синдром на раздразненото черво. Болка с симптоми температура, гадене, подуване или диария. Това може да е инфекция или сериозно заболяване. Местоположението също е важно. Горната част на корема често е свързана с стомаха, жлъчката или панкреаса. В долната с червата, пикошните пътища или гинекологични проблеми при жените. Не търпи болката и не чакай да мине. Навременното ти решение може да спаси здравето ти, а понякога и живота ти. Ако дискомфорта се повтаря, не чакай, направи необходимото. Подкрепяй храносмилането си всеки ден с правилно хранене, вода и натурални продукти за баланс и прочистване на стомаха и червата. Превенцията е винаги по-добра от лечението. Свържи се с мен, ако искаш да нямаш болки в корема.